Това е Кристоперва карнея или известната златоочица. Една красива мушичка, която е едно от най-полезните насекоми в защитата от вредители насекоми. Той е хищник, известен е по-точно като суперхищника. Но не е самата красива муха, а нейните ларви. Ето сега ще ви покажа как изглеждат. Ето ги самите ларви. Ларвите ги наричаме крокодили. Те са такива едни отвратителни животинки. Опасни хищници са, те дори се нападат и себе си изяждат. И затова са известни като суперхищника. Значи какво правят те? Те изяждат практически всички яйца на насекоми вредители. Няма вредител, който снася яйце, те да не му издадат яйцето. Отделно, те са като прахосмухачки и помитат всичко в градината. Значи, това са листни въшки, акари, трипси, даже от рода на пепирудите, на молците, яйцата и малките гасенички, които излизат. Практически всичко, до каквото се доберат. Така че, златоочицата е супер хищника, който ще защити вашата градина.